Една от моите лични каузи е това в нашия регион да има развито гражданско общество. Общество, което има смелостта и свободата да изразява свободно позицията си. Общество, което е коректив на местната власт, коректив на законодателната, на изпълнителната власт. Това е изключително важно, за да може България да вземе своето достойно място сред развитите европейски демокрации и ние трябва много осъзнато и целенасочено да работим в тази посока. Какво ви мотивира да се включите активно в политиката и каква е вашата лична кауза, която ще отстоявате в Народното събрание? Да се занимавам с политика не беше моята детска мечта, но включването ми в политиката беше много осъзнат и отговорен акт. И той беше вследствие от желанието ми да преборим корупцията по високите етажи на властта, да има прозрачно и честно разходване на обществения ресурс, да има честни конкурси, България да бъде силна, икономически и достойна до всичките европейски държави и младите хора да искат да останат тук. Говорите често за реформи в образованието. Кое е първото, което искате да промените в училищата в Сливен? Една от големите стигми в сферата на образованието, не само на национално ниво, но и тук в нашия регион, е неговото политизиране. Това е абсолютно недопустимо и всички наши усилия трябва да бъдат насочени в тази посока. Образованието е основополагаща ценност и неговата основна роля трябва да бъде да възпита добродетели в децата ни, да им даде качествен образователен процес, така че те да израснат достойни граждани. Разбира се, подкрепата за образованието трябва да продължи. Както беше направено така, че да има безплатни детски градини, училища, безплатни държавни университети, безплатни учебници за децата, подкрепата за образованието трябва да продължи и тя ще бъде в посока за създаване на фонд за ремонт на студентски общежития, училище без частни уроци, ученици, които посещават и придобиват знанията си единствено в училище, стипендия за млади хора, които са завършили 5 години, са останали да работят в България по фонд Стамболов, включително и годишна подкрепа за материали на всички ученици от 1 до 7 клас. Не по-маловажно, с голямо уважение и респект към учителите и преподавателите е достигането на техните заплати минимум 125% от средната заплата за страната. Какви мерки предлага Продължаваме промяната за подобряване достъпа в здравеопазването в по-малките населени места, като Сливен и региона? Много често ми бива поставен въпроса за това, че в малките отдалечените места в регионите в Сливен няма лекар, няма достъп до здравеопазване. Хората трудно се придвижват до големите общински центрове и липсват лекарства. Радвам се, че вече има и позитивни примери и е започнала инициатива, при която с подкрепа на общините, визирам община Твърдица, млади специализанти ще могат да осигуряват такава здравна грижа на част от населените места в региона. Това трябва да стане практика. Разбира се, младите лекари и медицинския персонал трябва да бъдат стимулирани. Точно поради тази причина ние ще работим за увеличаване на лекарските заплати минимум 125% от средната заплата, а за медицинските сестри и акушерките минимум 80% от средната работна заплата. Достойното възнаграждение и достойните условия на труд в здравеопазването със сигурност са важна притегателна сила за това да задържим нашите медицински специалисти в страната и региона. Кои според вас са най-големите проблеми в областта на Сливен и региона? Без никакво съмнение, дори и в резултат на отминалата кампания, мога да кажа, че най-големият проблем в област Сливен е липсата на вода. Изключително шокиращо е да има населени места, които по 20 дни в месеца да нямат вода. Дългото безхаберие в тази посока, остарялата водопроводна мрежа, която е на над 80 години, са направили така, че хората в малките населени места да не могат да се възползват от конституционното си право до чиста питейна вода. Изключително важно е от тук нататък да работим и в законодателната власт, Народното събрание, и в изпълнителната, изключително активно, отговорно и на местно ниво, да бъде създадена политика държавна и местна
за инфраструктура, инфраструктурни проекти, насочени точно към осигуряването на вода на хората. А бизнеса в Сливен, как планирате да привлечете повече инвестиции и да подкрепите малките и средните предприятия? Радвам се, че стартирахме с една инициатива, при която обърнахме глава и подадохме ръка към малкия бизнес в региона. В поредица от срещи с малкия и средния бизнес направихме така, че да чуем проблемите на малкия бизнес. Те много често се пренебрегват. Малкият бизнес е изключително важен за нашия регион и основните трудности, които той среща, е липсата на прозрачност, липсата на честни конкурси, обърнати и към малкия, и към средния бизнес, не само към по-големите. Липсата на електронни услуги, изключителното забавяне в издаването на различни документи, административни услуги от страна на местната администрация. Разбира се, споделят и за липсата на достатъчно обучени кадри, които могат да работят при тях. И това е един мост, който всички трябва да направим между образованието и потребността на бизнеса, за да можем да запълним тази дупка в тяхната работа. Разбира се, мерките, които ще предложим за облегчаване на бизнеса, една от тях е вдигане на прага на регистрация по ДДС от 100 на 166 хиляди лева, запазване на данъчните ставки, запазване тавана на цената на електроенергията. Все мерки, които са обърнати към бизнеса и към това да го подкрепим и да му подадем ръка. Вие самата сте изявен поддържик на прозрачност в управлението. Можете ли чрез програмата на Продължаваме промяната да гарантирате, че гражданите на Сливен ще имат по-добър достъп до информация и участие в местната власт? Една от моите лични каузи е това в нашия регион да има развито гражданско общество. Общество, което има смелостта и свободата да изразява свободно позицията си. Общество, което е коректив на местната власт, коректив на законодателната, на изпълнителната власт. Това е изключително важно, за да може България да вземе своето достойно място сред развитите европейски демокрации и ние трябва много осъзнато и целенасочено да работим в тази посока. Прозрачното управление, насочено към българските граждани и към гражданите на Сливен и региона, е една от моите основни каузи. Как виждате бъдещето на Сливен? Как го виждате след 10 години? Сливен е едно райско кътче. Сливен може много успешно да развива балнеотуризъм. Сливен се намира в подножието на китната Стара планина и сините камъни. Сливен се намира на 40 минути от морето. Сливен може да развива много успешни икономически модели. За съжаление, все още няма индустриална зона в града, надяваме се скоро да има. Сливен може да привлича инвестиции, Сливен може да образова качествено млади специалисти, да осигурява достойни условия на труд на лекарите и немедицинския персонал. Сливен може да бъде много голям притегателен център за младите хора и всички наши усилия в тази посока си заслужават. Как ще призовете хората да гласуват на 27 октомври? Аз знам, че на седмите поред избори надеждата в хората е на изчерпване. Знам, че загубата на доверие в голяма част от политиците и в политическия процес е на лице. Но само активна гражданска позиция, само осъзнаването, че бъдещето е в нашите ръце и зависи единствено и само от нас, следва да ни води. България заслужава ние да не позволим нейното бъдеще да се решава от една шепа хора, които са продали гласа си. А бъдещето на България трябва да се гради от смели и отговорни хора, които са отделили 15 минути и са излезли в изборния ден да гласуват. Не се подавайте на провокации, не се подавайте на фалшиви новини, излезте и гласувайте. Продължаваме промяната Демократична България с номер 26 в бюлетината.